Добре дошли в сайтът проверка.eu. В това видео ще ви покажа как посредством браузърът Mozilla Firefox да проверите здравните си осигуровки от сайтът на NAP. След като сте влезнали в секцията здравни осигуровки на сайтът проверка.eu, вие трябва да кликнете ето на този линк тук, електронни услуги на NAP. Когато кликнете върху него, най-вероятно ще ви се отвори ето един такъв прозорец, който ви предупреждава относно сертификата за сигурност на сайта на NAP. За да влезнете в сайта и да проверите здравните си осигуровки, вие трябва да кликнете тук I understand the risk и да кликнете върху този бутон, да потвърдите в този бутон, че искате да влезнете и съответно ще влезнете в сайта на NAP. Това е страницата за електронни услуги със свободен достъп. От тук трябва да изберете справка за здравноосигурителния статус, ако искате да проверите здравните си осигуровки. Когато кликнете тук, ще ви се отвори ето тази страница, в която трябва съответно да въведете ЕГН или БУЛСТАТ, в зависимост от случая. Надявам се това видео да ви е било от полза. Ако е било така, ще ви бъда благодарен да гласувате за сайтът проверка.eu посредством социалните бутони в сайта. Пожелавам ви приятен ден!